Последните години във външността ми се промениха доста неща. Минах периода, в който попаднах на отричане. Гледах се в огледалото, плачех. Непрекъснато питах дъщеря ми дали съм много грозна. Любимите ми визуални черти, наследени от майка ми, това са очите, формата на главата и телосложението. Качеството, което най-много се гордее, че съм взела от майка си, това е добротата и милосърдието към всяко едно живо човешко същество. Майка ми е една единствена за мен, тя е моят герой и всичко, което аз искам да бъда. Стига сега. Почти от друг никой не приемам критика, но когато те ме критикуват за нещо, почти на 100% искам да се променя. Аз имам много силна връзка с дъщеря ми. Тя ме е вадила много пъти от моите житейски дупки и аз я обожавам. Аз те обожавам.